Здравейте, приятели! Лектор на семинара Presentation Design вчера бе един човек с отлични презентационни умения и изключително богато въображение, Борис Христов. Той е SQL консултант и MVP. Също така, отскоро се занимава с 356 Labs, а в софтуни неговите лекции са едни от най-високо оценяваните. Здравей, Боби! Здрасти! Можеш ли да ни разкажеш повече за 356 и как стартира? 356 се роди, като често казано се роди в знак на протест, често казано, срещу много ниското ниво на презентиране worldwide. Имам удоволствието и така честа да презентирам в целия свят, плюс да работя както за корпорации, така и за стартъпи, и навсякъде масово нивото на презентиране е ужасяващо ниско. Причината това да се случва, една от причините, разбира се, това да се случва, е, че хората през 2015 все още използват тулове от рода на PowerPoint, Prezi, Keynote, който искаш, без значение, все едно са еквиваленти на Word или на Excel. И това никога не води до успешни стратегии, съответно до успешни презентации. Затова създадохме Tech 56 Labs, което е реално Creative Agency за Presentation Design. Стартирахме преди месец и половина и очудващо или не, вече има клиент, което е доста найс и очакване. Да, а вчера ти говори за дизайн на презентации. Кой е най-често срещаният проблем? Какво може да посъветваш хората, които ще презентират? Най-често срещаният проблем със сигурност не е един. Това е един от проблемите. Със сигурност има много проблеми, които са свързани с дизайна. На семинара обсъдихме доста такива неща, но ако трябва да посоча към един конкретен проблем в дизайна, той не е свързан с дизайна като такъв. По-скоро проблема води до грешен дизайн. И този проблем е факта, че много хора, когато презентират, те просто си слагат данните, графиките, информацията просто на слайда и that's more or less it. За разлика от това, начина по който би трябвало да се прави е около тази информация, данни или каквото имаш на слайдовете, няма никакво значение, да се построи някаква история. Т.е. да има някаква история, да има някаква логическа свързаност. Хората сме обучени, ако щеш ли сме такива, че обичаме да слушаме истории много лесно. Запаметяваме нови неща, ако са ни разказани по интересен начин. В този ред на мисли, ако това се направи, ще видиш огромна и ще видим всички огромна разлика в нивото на презентиране. Огромна. Добре, можеш ли да споделиш с нас дали има някое по-специално събитие, на което си презентирал? По-специално събитие със сигурност има. Всяко събитие си специално по някакъв начин. Ако трябва да спомена някое специално, ако сложа IT шапката и съм IT консултанта, със сигурност бих казал, че това е SQL Bits, една конференция, която е най-голямата конференция за SQL Server в Европа поне, втората по голям света. Привилегия е на 23-24 години да отидеш да презентираш на такова място и в същото време да си сред над 4-5 хиляди човека посетители, които плащат ужасяващи суми за вход. Ако трябва да сложа шапката на Presentation Design и Presentation Skills, човек, нали, тренинг и лъркшопи на тази тема, със сигурност са лъркшопите, които съм водил в HP за най-високите нива на менеджмент, което беше доста странно. 22-3 годишен човек води на най-високото ниво на менеджмент обучение на тема Presentation Skills и Presentation Design. Интересно е, че те все пак загряват, че човек, който им презентираше и знаеше за простата въпрос, което беше все пак. Да, благодаря ти много за тази информация. Можеш ли да пожелаеш нещо на нашите студенти от SoftUni? На студентите от SoftUni пожелавам, като цяло, понеже познавам доста вече от тях, пожелавам да продължават в същия дух, да се стараят да учат нови неща, да не се плашат от новото, да продължават да се адаптират и може би не пожелание, но по-скоро препоръка, ако мога да го обърнем и така, е наред с техническите си умения да не подценяват важността и на така наречените soft skills или меки умения, както ги наричат някакви хора, и особено на това да могат да говорят пред публика. Защото според мен, лично според мен и по това, което съм виждал, хората, които притежават умения да презентират успешно пред публика, за тях вратите в развитието им и кариерата им, много бързо им се отварят вратички, които ги дърпат много рязко в кариерата им напред. Вратички, които на други хора се отварят много по-късно в кариерата. Така че ако искат да се различат от другите, това със сигурност е едно от нещата, които трябва да наистина да обърнем внимание. Как да говорят пред публика? Да, изключително ценна информация ни даде Боби днес. Много ти благодаря за това интервю. Пожелавам ти успех. Аз благодаря.